И какво става, хора? Днес ще направим ревю на Ender PvP. Той е доста интересен сервер, гледам. Сега преди малко гледах. Значи ето го спална, виждате го. Много е готин. Просто някаква ръка. Толкова як спална съм виждал. Тук сещате се за Ender кейловете да си отваряте. Тук имате това армор и вода. И тази фулбрада, това да го покажа в момента. Сега, тук може да си вземете фри ранг, имате едно ключе. Отваряте го и това ви се пада. И си взимате фри ранг, както аз съм. Имате fly, много неща. Feat, kit, legend. Kit legend ви дава е този армор, плюс тези айтеми. Фулка. И така. Вижте, тук сега да гледаме, вижте, това доста е интересно дърво ли е, не знам точно какво е. Какво да ви го покажа малко по-отгоре тъй. Да. Видяхте го. Добре, отиваме сега на първия Warp Crates. Няма смисъл да ходим там, защото вече ви обясним какво е. Warp End отиваме. Тей. И тук някакви са се били. Не мога да ви обясня тук, защото все пак, ако се знае така леко се... Само мога така да ви обясня какво точно. И се махаме. Добре, но той без само да се бягате, но ще взема един лек бор, ще ви го обясня, гледайте само какво е точно. Ето това е за принцип. И така, вижте какво е точно. И да. Ето го, тук е много ми скефи, гледайте колко готино. Маненко е, но нищо пак сега. Добре, ходим Warp Event. Имаме Warp Event да го разгледаме. Само дето го правя това ревю вече за пети път, но както видите. Така, Warp Event, ето го. Тук е главата на Owner или не знам точно кой. Ето тук, като Warp Event е малко подобно с тези неща са малко подобни. Биканиците. И да, това е от Warp Event. Всека вече мисля, че има евенти. Warp FPS отиваме. Не съм много сигурен, хора. И старт ви дава този прот нещо айтем. Тези айтеми. Добре, тук ще скочим да няма никой, да ви покажа точно какво представлява честа. Да, дават ви ето тези айтеми. Добре, пишем Warp, по-бързо да напишем. С сме Warp FPS, а Free... Да, там ви обясних за Free Rank. Warp Nether отиваме. Доста опното е малко, но нищо, пак става. Така. Тук виждате айтемите какво. Тук, като си вземете често хора, ето тук аз го взех. Защото не ви казвам, че 5 пъти направих ревю. Защото ми се претъкше тъпата програмка. Така, дава ви е такъв сет, си мисля, че... Не, само една фул брада ви даш. Да, точно така, само една фул брада. Добре. И гледайте го, вижте го, тук какво е готиничко. Тук на мен много ме радва. Мини. Така, Warp Nether. Сега за началото става. Сервер мисля, че отскоро не съм сигурен. Добре, сега отиваме Warp PvP. Там мисля, че просто се биже така. Добре, имаме флай, нали? Тук мисля, че даваш флай, да. И хора, ето Warp какво беше? PvP, да. И тук какво правите? Ако някой не знам от вас точно какво се прави тук. Тук се младите като куче. И се младите 10 човека. Тук ви дадат айтеми, но ако мислите, че може да си ги вземете после, когато напишете спални или някой Warp, не може, само тук така се младиш за кеф. Добре, сега преминаваме към Warp Ranks. Там може да си купиш, сега ще ви обясня точно. Ето тук може да си вземеш SMS админ и тук 6 лева е SMS админ, админа е 12 лева, ефтино е, но няма смисъл поне според мен, имате си безплатен ранг, тъй че не ви трябва да повече неща. И ето тук, ако искаш да си вземеш ранка, да пишеш на този скайп и така. Добре, отиваме Warp, вие ще видите когато дойдете. Отиваме Warp Res Info, там ще си пише за ресовете, как си направиш такива неща и всичко пише там за ресове. И ето тук пише, виждате си, вие си видите. Добре, отиваме Warp Rules. Там си пише, не сигурно, то си пише там за такива муте, за колко време, сещате се. Да, ето го и тук, вие ще ги видите, не мога сега да ги чета, няма време.
Ще има Warp Sprint. Warp Sprint. Така. Така. И Warp Sprint сме вече. И ето го Warp Sprint-а. Тук. Ето го. Не мога да ви го покажа целия, за съжаление, защото няма евент сега, иначе бих ви го показал, но бих ви го показал, но не може, за съжаление. И отиваме на последния такъв Warp и там ще пише колко всичко пише. Да станете ютубър, трябват ви 150 абоната задължително и 100 гледания задължително. И да, надявам, че ви хареса това ревю. Ако е така, лайкнете клипа и се абонирайте и аре! Много ви здраве и чао!